Добре, хора. Аз съм Митко Велики. Имам един въпрос към вас. Как да ни се казва името на канала, ама да е ново, не Митко Велики. Искам, ако някой се сети, моля да каже в коментарите, естествено. И смятаме на кой ще да изкараме една битка, тренинг. И смятам това. Да че са кратки. Първата кола почти я взехме. И пускаме новата карта. Всъщност успех да ми взема кулата. Смятам това да е за целия клип. Ще правим скоро ще правим нов. И остава само тези карти.